Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще гледате най-голямата криеница, правена от нас до сега. За хората, които не знаят и не са гледали, това е част от гейминг маратона, който беше на 4-ти този месец. И тъй като по време на лайфа ви питах дали искате да го запиша и да извадя най-добрите моменти и да го кача, точно поради тази причина е и днешният епизод. Махнал съм моментите, в които просто се придвижвам и не правя почти нищо. И тъй като обаче имаше няколко човека, които не бяха разбрали някои от правилата едно към едно, имаше няколко коли, които бяха сложени на места, където не се виждаха, и ще разберете по време на клипа. А вие, ако искате още подобни криеници, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И тази вечер, най-вероятно от 18.00, съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, 3, 2, 1, опа! Почнах, имам 3 минути да стигна до плажа и да си взема превозно средство. Ох, идеално стълба. Момента, в който ние тръгваме, така ли? Не, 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 аз ще ви кажа кога. След 3 минути. Ама хеликоптер ще гръмне. Газ да дупка чат, трябва да се отдалеча максимално много за тези 3 минути. Давай, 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 джет. Бягам бързо, мина почти една минута. Тръгвам към богатия квартал. Тук виждам автомобил. Добре, два автомобила, дано не са заключени. Заключени са. Лошо. Така, трябва да си взема друг, който не е заключен. Ето този. Така. Какво имаме тук? Охо! Добре. Това тук си е мое. Волтик намерих. Супер! Доста бузната кола още на първата минута. Невероятно. Така, само трябва да я пазя, че ще си проличи, ако я щупя. Така, идваме тук. Няма що. Удрах я. Ай, това ще вземем синьото. Или не? Това какво е? 9F-ка, 9F-ка, 9F-ка. Чакай, чакай. Тя не е супер кола, но е доста добра. За жалост я отдрах. А това не трябваше да става така. 45 секунди, да знаете, 45 секунди. Аз имам една тактика, това че правя. Няма, няма да снайпваме нищо. Така, аз си включвам мапа, за да гледам къде са колите. Васето обаче виж колко е по-дъл. Изчака да стане тъмно. А, не, не съм! Кой е случайно? Абе, така. Пич, той бе... Олеле, знаеш какво? Виж, виж как по-дъл изчака да стане тъмно, събрани тук. 18 минути се забавим. Окей, да си се бавил. 9 секунди! Пиши ми адрес, спиди аконт. 5, 4, 3, 2, 1, газ! Добра, айде. Оп, оп, оп. А, казахме без самоубийства. Така ли? Е, мисля, чакам тогава да дойде. А, не, чакай. Оп, Ангеле, и без това. Давай. На яхтата ли? Така. Дяхал се някой да седи на яхтата. Нека стоят, нека стоят. Мале. Аз ще не видят камера кола. Мале, нищо не виждам. Аз ще намерих кола. Остана, бе! Абе! И аз се намерих кола. Басте, обаче казвай като гърмиш колата на някой, защото... Да, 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 знам, знам, знам. Чакай, че стана един проблем. Не бе, Банишори, няма смисъл да бамваш. Дай един тайм. Тебе, Тефа, позволя ли е? За вас не.
Чакай, че всичко, което не е спортно или супер ти е позволено. Добре. Какво направи, Васил? О, не! Пред Сърджа позволение. Да. Целия мап, нали? Целия мап. Целия град по-скоро. Ого, айде. Така? А, окей. Васил, знаеш любимото? Знаеш любимото място на, на Ники Ангелов, нали? Да, не. Нищо. Ще се ориентираш. Абе! Сити Хол. Цялата карта ли ни е позволена? Да. Да. Само града. Да. Какво само? Само града. Така. Само в града. Аз изобщо не го таковам това. Ужас, да му се не види. Добре. Да, дали Васил ще вземе камион, така че... Той монстър много обича да бяга с товарни превозни средства. Чакай. Няма да ме разбира. Ще ти ви дари лицензи. Кой е стоя Шафтър? Сив Шафтър. Аз. Шафтър, не е ли спортна, бе? Шварцер е моята. Шварцер, добре. Над Купе тебе ли съм? Над тебе ли съм? Не знам. Не мога да погледна толкова. Не, си не, не си от мене. Чакайте. Видя ми се нещо, което му прилича на вас. Да. Добре, сега трябва да се ориентирам да покажа малко знания по картография или там как се нарича разчитане на карти. И да се добре, ориентирам значи, къде са колите, е. Значи се запътва към някакъв колите ни вече. Може и да не се. Безапътваш се. Брат, това беше NPC. Окей. Имам ли право да гледаме картата на втори монитор, примерно? Не. Смисъл, картата за колите може, но не и да го виждаш. Да, с колите. Да, може. Може да гледам, но няма смисъл, той ще ти каже къде е колата. Кой е с Wanted Level? Има ли някой от нас с Wanted Level? Ако не, в такъв случай Васето е някъде около механиците. Той със сигурност е някъде там, по принцип. Той няма работа да се ги покрияш по кайщата на града. Кой ти пък казва, че това съм аз, бе! Добре, Турбо, харесваш ми! Няма да хваним, Васе! Васе, няма да хваним, спокойно, прави с което скаш. Бавно, но славно. Ангел гъчи козунак. Минали сте 2-6 минути, не бой се! Колко време трябва да оцелееш? 48 минути. Няма как. Добре, аз мога ли да разбера как, когато не играя и не се крия, знам целия мапа, когато тръгна се крия, съм като някакво обезглавено създание. Така човек, айде да ми кажеш ти как още не си гръмнал това. Ами може би защото, когато Тубо каза, че съм до механиците, аз наистина бях до механиците. И трябваше да се махна оттам. Оле-ле. Как? Как да стане? Ама Ангел наистина. Така, Васето е черен 9F покрай бонуса. Аз съм. Ама ти 9F нямаш право да го караш. 9F не можеш да... Ама ти никой не ми го каза. Казахме без спортни. Съветвам те да си смениш колата, съжалявам. Аз ще спра да си гледам чата, защото ти ми казах какво караш. Да, моля ви се чат, не казвай. Смени си колата най-добре. Това са... гадняри. Брат си, аз отивам към летището също. Така. Не. Изписа ли ви? Там я... Не. Кола номер 2. Колата ми е на плаза, отивам към там плаза. Добре. До канавката. Добре, ясно. Васил се крие. Добре, Александровски. Аз обаче бях на летището. Малко от доста време ще ме хвана. Ето на сам. Окей.
Wow. Weirdo. Трябва да се сменям колата. Кой... Чакай, стой. Следвам един сив автомобил. Ти следваш мене. Тебе ли следвам? Да. Ама... Бетляда някакво. Не, аз съм твърде далеч. Аз и да... Аз му стигна, той ще е сигурно от другия край на... Ти не се удари в рейс току-що. Да. Защото колата ми завива наляво сама. Ето тук може би вече може да е Васил. А! Не. Да, защо всичките са някакви стари хора? А, Шафтър. Абе, то... Тук си брал лайката. Та да има време да си продължа. Аз си мисля, че е изфучало с тези. Кой? Офа, мога това Арекс, брат. Не. Добре, аз... Минута и малко. Някой нещо с да е видял. Добре, това не е той. Не, не, само ще е взел някакъв супер бавен автомобил. Един бор. Не, няма да се спи. Ралеца Левка. Кой? Ох, още полица ли два? Той не играе в момента, само присъства в сесията. Няма да е с мотор. Много е тегаво през нощта. Нищо не виждаш. Мхм, така е. Още полиция! Ма буквално нищо. Знаете ли какво имам идея? Брат, има бабки в супер коли. Аре кажи ми как бабичка ще го кара това нещо. Имам идея. Може ли това е GTA? Интересно, че Васил още не е минал пред общината. То, мисля, че ще го запази за накрая. Няма как да не ми види колата. Между другото, мисля, че мога да предикна маршрута на Васил и отивам на към следващото кола, както би трябвало да бъдам. Някакъв пич написал в чата ми, спрете да казвате, добре, ще не го гледам. Така. Разривявам това и се махам по магистралата. Някой кара ли си в кокет? Това Васил ли е, чакай? Не, не е Васил. Брат, изглеждаше много... Карам зад Васил. Чу гърбеш, някой гръмна. Не, гръмна неговата кола на болницата. Кола номер 5. Къде е номер 5? Гръмна точно пред мен, брат. Да, не автобуса, какъвто автобус? Не, Ангели, къде е? Точно. Пред болницата. А, не автобус. Гръмна точно пред мен, брат. Okay. Точно пред теб съм я гръмнал! Коя болница? Не знам, аз мисля, че е по магистралата. Тръгна. Централна болница, централна. Тубо знае. Е, как ще дойде да гръмнеш точно пред мен, брат, и нямате вида? Това... Не знам. Добре, обаче почва да става светло, което е добре. Не! Банши? Не жена, пак бабичка Банши. Е, тия са богати баби, нали знаеш? Тази кола си изгаси фаровете пред мене. Ама пък не стана. Не сте бълговете като става ден си ги гасят сами. Да, ама на другите светят още заради той. Е, да, да, на някои светят, някои ги държат. Къде е това? Кажи ми в коя зона? Ами индустриалната съм аз. Що? Какво стана? Мишот съм в хеликоптера на Турбо, по-скоро под него. Оранжев Инфернос се движи супер бързо. Бял Инфернос, направи обратен завой. Този ли оранжев Инфернос? Чакай, че май го намерихме. Този оранжев Инфернос, да. Много е стал. А не. Казвай. Къде се разбира? Следвам ли или? Окей, трябва, пусни ме да го видя, сега като мине мост. Пусти да възглавя бял Инфернос. Не го пускай за два са. Къде е белей? Къде? На индустриалната, къде е моята кола, номер 7. А, здравей, кой? Не мога да взема за... Аз съм брат, аз направих бъд, направих бъд, че мога да ми видя, брат. Видях колата. Добре, казвайте. Каква е колата? Не видях къде... Аз поня бял Инфернос на кола до кола номер 7. Изгубихте ли го вече? Сменя кола, при мен е. Къде, казвай къде? Къде е това при мен е? Ами... Аз моля да питам ти как ме виждаш? Емпораре! Как? Аз бях за тебе на две пресечки. Абе, Емпораре! Той къде отиде, не знам. Абе, брат! Абе, Ангеле! Абе, брат, какво правиш? Аз какво правя? Ми минавам тук, няма... Добре, бе, хора, вие осъзнавате ли, че това до мене е, на нас не ни дава никаква информация? Аз ви казах на кола номер 7.
Коя кола аз не знам къде е кола номер 7. Индустриална зона, давай на там турбо, направено се за пътя, давай. Аз съм там. Още сърца, спомнете за това. Не, аз не знам как някой ме видя без изобщо да съм... Да съм видял някой вас. Обратен завой направи. Къде бе, брат? И това какво значи, че колите не мога да обърнат там, защото има право... Чакай, обратния завой с... По принцип я ще проверя. Ама той дори не беше до мен, нямаше никой до мен! Аз бях с срещното пътно. Кой е с черния шафтер? Аз съм. И мисля, че взе някаква стара кола, ама го изтървах. Защото бяха много колите една до друга. Реших, че съм го хванал. Някой... В момента да се получи с 200, да видя случайно някоя сива кола, която... Кола номер 6, не знам дали съм я взривил нея. До мен е кръмна нещо, как ще квартал? Ето го с черен, с черен Land Rover, отива към... Под... Къде е това? Следвай го. Отива към магистралата, ще се качи на магистралата. Следвай го, само го следвай, да не бъдеш. Ама с супер бавна кола, да. Коя магистрала? Отива към центъра на града. Ма сигурен си, че той? Да, той, няма кой друг да е. Черен Land Rover, завъртях се. Приконструкцията. А не, на релси на трамвая си пичи. Трамвайните релси. Видях го. В коя посока? Да. Ами не знам в коя посока, към летището. Не, отиде в страни, отиде наляво. Отиде при каналите. Давай, стига се, ти си малко по-бързо кола, давай. Малко трудно. Вътре в каналите ли? В каналите каналите просто. В момента минава под Гангстър, тези квартал. Знаете ли колко хора са минавали там пред каналите, като съм бил тук? Аз ще ви покажа. Добре, как се прегляда с квартал? Дайте инфо. А не, слиза. В момента минава под моста на гангстерския квартал. Има полиция, гонени полиция. Отива към полистане, не, да, отива към полистане. И тук е задънена улица, не знам къде отива. Ами ако не ме беше ударил във водата... Аз се закрещи. Брат, как ще... Кво стана бе, бъдна ми! Не може да излезе. Чакай. Добре, понеже те бутнах във водата, няма да проверя къде си тиша във водата върши. Ай, убини! Аресте бе, брат. Къде? Чакай бе, не мога да си взема оръжие. Къде? Па се? Удари се. Аз съм аз първо! Къде сте бе, брат? Кой ме стреля бе? Ето до мен ли беше? Абе, застрелях в коляното веднъж. Къде беше? В канализация. Каналите е общия в канализация, аз не мога училя. Добре, аз пистолетът не мога да го убия. Болит, мерси за ресъла. Мале, не знам как оцелях, оцелите ме 90 000 пъти. Излезе от каналите, продължи някъде към... Първо, това съм аз. Вземи ме. Ма, на къде тръгна? Назад, черен фелън. Ех, мъчен дела няма да мръдне. Черен фелън взе. Без да ти, без нищо, ето го пред тебе. А той? Не, това е полицейски път. Не, това е полицейски път. Ето тук се е качил 100%. Търсете около гангстерския квартал. Сигурно вече е в богаташкия даже. Най-вероятно. О, не знам как оцелях тук. Направихте ме на сол. Ай, гангстерския къде е? С черен февър. Тук имам план, виж. Ето на сол. Не, сам ще е тръгнал. Ми не знам, дай да... Ето има полицейски път. Да, бе напред. Това за нас бе. Ма умник. Да, бе, това, ама той беше вече спомен. Дай, взимай си нещо, аз се махам. А мене най-лошото беше, че гангстери ме стреляха преди това. Брат, тия полицай. Стига бе, оставете ме на мира. Те път като гръмна кола, го чух и го видях. Ама въсе ти беше май на няколко завоя от колата вече. Къде гръмна? Не, веднага я взривявам. Вече, къде беше тази кола тогава? Аз не съм сигурен дали взривих ваша кола, това казвам, няма я там, човек, обиколих 4 пъти! Ти ми казваш, взривявай, къде да взрива, като не си я сложили като хората? Затова взривих някаква кола, която беше паркирана просто. На гангстерския квартал. Добре, броим ли начин тази кола взривена или? Еми, само тя беше на зоната. Еми, добре, броим я нея, айде. Аз знам за една кола, как се сигурно. Кола номер 1! На моята на летището, чуди. Къде? На летището. Не, кой е кола на гангстерски? Видях го лекичко, пак е с джипка, пак е с Land Rover. Къде? Я пак кажи къде. Излизам от летището. Към летището би трябвало някъде да скъде. Къде е Land Rover? А, кола, много бързо. Забих се, черен сърц.
Къде? Продължава към... Към Лос Анджелес, който е на плаза. Кара по магистралата. В момента много бъзката форма. Не, брат. Видя го. Не, не знам къде е в момента. О, не, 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 не. Кого е видял? Значи не съм го видял, него някой тук е бил. Аз точно оставих Land Rover-а, не знам кой го е взел. Някой как си го е видял? Алекс, ти каза към плажа, нали? Да, не знам вече къде е. А каква караше? Сърч? Всичката моя, тър само като черна. Черен сърч караше. Да. А, го изгуби. А, ще го изгуби. Получи една пръде, я да кара сърч. Кой е малка кола? А, събявай пора, бе! Не ги ли слушаш, кой ти говори? Давай, ма да питам само кой е. Надо ли ако не го виждаме, ще кара сърч? Няма как, бъдам по-пърде, бля. Къде бе това полицай се загуби? Сирени чувам. Да, да, да. Да, тебе, те гонят май. Ем първе. Не, не, мен. Не, мене. Добре, кои коли остават? Малко останаха. Да, не кажи ги номера, защото аз. Чакай, чакай, чакай. Тая на Emperor-а остана, тая на казиното остана и тая на Turbo. Почвам да ръшвам колите, нямам време, имам 10 минути. Искам да взрива всички коли, не играя криницата, за да се скрия на Макс. Почвам да лета с този Инфернос. Или там каквото е. Булит. Добре. Жълта кола на казиното, жълта спортна кола на казиното. На паркинга. Той ли е? Да, кара. Да, да. На паркинга ли още? Не мога да го стигне също, го със спортен автомобил от врате. Къде е шибаната кола на казиното да я взривявам, бе? Да, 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 търс колата, жълта спортна кола с врата. Къде е колата? Аз съм зад него, аз съм зад него, казиното бързо. Къде е колата? Булет. Айде! Къде е колата на казиното, бе, брат? Чакай, ще опитам да ти я кажа. Защо не сте оставили отпред? Излиза, излиза. Сигурно е отзад. Откъде излиза? От казиното излезе и обратно посока. Отива към Лестър къщата. Отива към... Кво е това? Турбо на Мирор Парк. Няма как да го си. Магазина на Слави. Алекс, това ти ли си? А, браво на Саш. Дай шапка, дай шапка. Просто... Жълтата, жълтата кола. Пред вас сте. А, така. Аз съм с Фелон, т.е. Булет. Фелон има топ спид. Пред Булета. Успехва се. Сега на къде кара? От Мирор Парк. Ама колите изобщо не сте ги сложили като хората. И не можах да го засека. Не обръщайте така да не ни засичате. На кое плата на това? На кое плата на казиното? Заби на дясно, заби на дясно, дай. Дай трудно, че го изгуба чак, но много далеч. Ей, като блъснах и аз така. Напред, към гаштът тя, към гаштът тя. Не, чакай. Завъртя се на моста. Кола номер 7, кола номер 7. Ще се вяма. Брат, аз не мога го стигна, е много е бърз. Там напред, напред, напред. Виждам го, виждам го, отива към моста. Към големия мост, като Golden Gate. Да. От него ще мине. План номер 7, индустриалната зона. Завикам индустриалната зона. О, фак. Наляво. Ще отиди към колата ми, вървете към колата. Абе не бе, без такване на колите, стига. Разбрахме се. Аз не знам къде. Към дясно ме жули. Ето го, ето го, ето го. Слизо, брата, слизо. Брата, на главния път излиза. Колата е взривена. Колата е взривена. Не успях да му направя питване, враг. Газ към моста, на моста е. Към моста, под моста, под моста. От кой мост? Да, бие мост. Кара към... Ами, в момента, не знам, не мога да ти кажа къде отиват. Там... Там мостовете, с които излизаш от изостраната зона. Да, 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 да. Точно там, точно там. Пресрещнете го. Отива към гангстерския квартал. На вагусите! Точно натам тръгна. Монстър, не мога да разстигна стъпота ти с Марче, бе, и... Абе... Кво правите, бе? Ело ездито, зад Гроу Стрит, ело ездито, зад Гроу Стрит. Оба, абе... Аз иска да знам. Е, ще го изпуснаме, брат! На пожарната, пожарната. Обърнете, обърнете, който. Аз съм, аз съм. Ето го, ето го, ето го! Брат, как се забих! Как се забих! При гаража, при гаража, при гаража, при гаража, при пожарната. Нямате идея как се забих като куче.
Точно пред пожарната на Галактическия фронт, там в момента минал. Точно пред пожарната, да. Междуфронтата завива към... Обикаля големия паркинг на Гроув. Един да говори. Който ме вижда само да говори. Аз казвам спас Марч, аз му... Аз ще го изгрубя, много е бърз. На... Бенис. Продължава напред към центъра, към офисите. Амонейшн шопа. Амонейшн шопа. Точно там. При Симеон, Симеон. Дясно на, на това, на строежа. Към мейнбанката ли е в момента? Да. На главата. Да, да, да. Офиса, офиса, офиса. Точно по мейнбанка, точно по мейнбанка е. Вляво от мейнбанка е. Фак, не, не, не. А, под тунинг центъра. А, нагоре скачва. Аааа, то как ме изненада. Това ще скочи най-вероятно. А, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Ще направи, завива, завива към центъра още. Полата ми е много струшена и е много. Успоредно на болницата, успоредно на болницата. Да, моля да питам човека, който оставя колата на казиното, къде му е колата? Не съм аз. Кой е номер 4? Зави, зад стрежа, зад стрежа, зави. На механиците, бе, брат. Е, не, изпусна го. Ангели, не, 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 а, на къде зави, на къде зави? Дъга само напред. Давай направо, давай направо. Аз мое, под мое, под мое. Къде, къде отиде? Към Лос-Антос Къстус, пред Лос-Антос Къстус. Колата на Турбо, където е? Той пори за нея в момента. Е, стената замина! Спяна го, на отбивката е спрял. Мерси, точно това се надяваш. Точно това се надяваш. Аз си го ударих перфектно, за да го завъртя, но нищо не е. Коя кола ми остана? Към строежа се връща. Моята, номер 3. Номер 3. Къде е тази номер 3? А, не! Не знам къде ти се сложил. И още една тара, казиното не съм я взривил, не знам къде е. С каква кола е? Жълт булет. Да, да. Не е с казино. Къде? Изгуби го, обърна назад, обърна назад. Към мол, мол. Мотка, ма една гъл. Мол, стрел, обърка посоката. Коци, къде си в колата? Няма покрай мол, тя към мол, само с къстъма. Глави нагоре към апартаментите, към килото. Да, се още към киното. Завива наляво, отива към апартаментите. Та, там няма нищо, на къде е тръгнал? Не знам. Има кола номер 3. Тръгнал към моята кола, да. Апартаментите, все още. Към моята кола е. Ще вкара към другата част. Къде е? Към апартамент, отива към бугарбаските кръски. Аааа, полиция ме изтумби! Брат, от залеза не виждам нищо, залеза... А, това скапа, но... Това скапа залез. Отива към... Слепявам от залеза. Къде, къде, ето го, ето го, ето го! Забих се челно! Къде? До покаташките точно! Ето го! Апартаментите или къщите? Къщите! А, къщите! Църквата, църквата! Мина църквата! Бутнам го! Добре, то, това не са къщите там от църквата. Продължава, в момента се движи от... Брат, не знам къде му е колата, не мога да се ориентирам! Автосалона! Пак на механиците! О боже! Къде е автосалонът с механиците? Мале, за малко! Ма някой ще каже ли? Не знам къде се намираме, сте казах. Добре, като видите нещо... Кой се е колата ти някъде, тук ли е? Life Invader. Life Invader, монстър е. Абе, аз не знам къде е Life Invader. Червеното, червеното, червеното е Life. Какво? Колата ти някъде тук ли е? Не, мина я. А, на плажа монстър е. Ако стигна да те допължа, чак аз ще си смина папанто, не мога да го понесе. И аз не мога да разбера как стигна да те допължа. Това беше гробищата, там не че църквата, гробищата там мало. Коце, къде съм ти минал колата, бе? Давайте, продължавайте, продължавайте да казвате посоките. Ето мина през Life Invader. Wolf игрището! Не трябваше да развиваш, наляво надясно. Wolf игрището сме точно там. На Life Invader надясно, така ли? Да. Добре, при Wolf игрището съм не би виждал. На Life Invader сме. Къде тука? Ай, мръднете, ботове скапани! Ай, да ясно, не мога да бъдам вече. Васи, брат, къде ти? Пак на голф игрището, брат. На киното дето е до голф игрището. А, видях го. Кара... Това зад мен е много ме залепил. Не мога да му се измъкна. Аз, брат. Не, все пак полицай. И аз съм за тебе, Васи, спокойно. Много лошо. Добре, сега къде е? Главната към богаташкия. Абе, сериозно ли точно бях там? О, за бута се. Добре, тя се. А, къща на Майкъл, къща на Майкъл. Абе, аз ви чувам, ама не мога да се ориентирам къде сте точно. Къща на Майкъл, брат.
Да, все едно, аз не съм, не помня къде вече. Айде ме, вие сте зад мен, Боже Господи! Васе, спокойно. А! Спокоен съм. Аха, ето бе. Добре бе, кой бе? Почува нагоре към къщата. Продължава нагоре, зави надясно зад скъпите апартаменти в момента. Може ти ли сте с жълтия булет? Да. Украините между някакви къщи. Към планината е. Да, към планината е. Ама защо извън града? Здрасти. Извън града, украините, виждам го още. Спирам камерата, когато скучах. Те тук даде надолу. Не видях как аз. Това не знам, между скъпи къщи сме. Това е всичко, което мога да кажа. Само тези турички покрай планината сме. Да. Знаеш ли какво? Ти трябва да отидеш по този път. Нямам никаква идея да е тук. Алекс, брат, аз се блъснах. Така много хора минаха, но... Еми, брат, нямам никаква идея, къде. Е, Влади. А! Алекс! Жълтия булет, жълтия булет и тук го подмина. Ето го, спрял тук. Спрял е тук. Върни се, където мина. Горе кой е с бял... Алекс, бял кой е слизнал? Кой е с бял... такова? Ето тук, ето му го жълтия булет, някъде е слизнал. Не, стой, смени кола, бял такова, сърч. Не, аз съм бял сърч, от много време съм бял сърч. Току-що обърна, кой обърна с бял сърч? Как сърския квартал бързи коли или коли каквито и да са? Кой е това? Това е кой е? Може би е песа и да е взел кола сега. Взел е кола 100%. Търсете коли право. Алекс! Тръбахме ли го? Сменил ли е булета? Най-вероятно. Да, сменил го. Дежи. Ох. Аз съм до къща с... Минаха 48 минути, удри! Кола номер 3 не е гръмната. Нали знаете, че отива в момента към казиното? И пак се стъмни. Аз мисля, че той завъртя. Да, по принцип завъртях. Час, аз сам не мога да намеря тук на казиното. Нещо гръмна, нещо гръмна. Мисля, че гръмна хлопна в казиното. Не съм. GG, Васе, браво. Беше близко, обаче... Обаче... Оцелях като по чудо. Абе, що не виждам тъпия фризьорски салон? Ти си сляп, очевидно. Ооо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 о
пръснат като помпали. До тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона. Като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!